Здравейте хора! Аз съм Жори и като част от Свети Валентинската кампания на ЕМАК ще съберем отговори на въпроса какво ти пълни сърцето. Нека да видим какво ще кажат хората. Мили дами, кажете ни какво ви пълни сърцето. Моето кученце. Да, което не гледаш ти, а майка ти. Това е без значение. Аз я гушкам вечер. 2 пъти годишно, които я виждаш, но добре. Добре, а на теб какво ти пълни сърцето? Всяка една постигната цел, която си поставила. Това е страхотно. Искаме да ви подарим ето този ваучер от ЕМАК по случай Свети Валентин, така че да зарадвате някой близък до ваш човек. Благодарим, Благодарим. много. Какво ви пълни сърцето? Пътуването със сигурност и свободата, която дава. Най-много свободата. И понеже ние обичаме свободните хора, сега ще ви подарим един ваучер от ЕМАК. Много благодарим. Благодарим. So we are here with Sarah and we're gonna ask her what makes your heart feel. It's when someone's like very open, communicative and reassuring when it comes to like feelings and honesty. Why did you move to live here? Well, I met someone online and he lives here. Така кажете ни сега, какво ви пълни сърцето? На мен специално музиката и усмивките на хората. Като цяло музиката, горе-долу рап, може да кажа чалгата горе-долу. Какво пълни твоето сърце? Моето сърце го пълни любовта ми към езиците. Какви езици знаеш? Ами знам български, английски, турски, арабски, сега учи испански. Кажи ни нещо на арабски. На арабски Анта хало иктир. Добре, после ще проверим какво значи, трябва да ни го напишеш. Понеже така ни даде много готин отговор, ще ти подарим ето този ваучер от ЕМАК. Благодаря.